Добре, готови. И влизаме в този запис. Здравейте, хора. Човек. Той има реч. Днешка с едни мои приятели открихме храма. Единият е Ивчо. Той е ютубър, познавате го. И той направи тези релси, да имаме втора къща. Пътуваме. Обичам да пътувам. Оп. Вие тези ютубъри ги познавате. Mia.bg, Ivo.bg и тези. Така че вие ги познавате. Ето къде водят, сега се връщаме. Чакайте пак да сложим количка. Как виждате, тук сме сложили още да светят. Ето аз съм си направил, броня. Ето виждате какъв съм смешен. Сега давам газ. Газ. Ето го храмът. Стълбички, да. Добре. Скоро ще започнем с други игри. Който иска, може да се абонира за моят канал. Добре. Излязох. Сета, брат ми, сета. Къде бе? Ето го. Не. Ето тук. Не, ето тук. Сега ще ви покажа къщата.
И връщаме се. Дали съм повторил какво има, но ако съм повторил, който знае, там. Ето тук виждате честове, аз съм сложил. Трябва да си легна да спя. Сега ще ви покажа домът. Аз не съм го строил, просто с моите приятели, които са ютубъри, открихме този запис. Чакайте да си легна. Става доста досадно. Това си бих я още се старая да правя клипове внимателни. И така. Нищо, че е станал малко по-кратък. Съжалявам за това, просто започвам от малкото клипове, малко по малко. Ето. Виждате. Ето го. Порелста, който не е видял, те водят към една пещера. Така че, чао хора, надявам се този клип да ви е харесал. Аз пък клип. Надявам се този клип да ви е харесал. И поставите някакви коментари, много ще ви хареса. Аз съм много приятели и ютубъри.